Здрасти, Viewbox. Аз съм Hat193. Брат, видях една R&B дива, вика аре бе нига, няма ли да налееш, уискито не ми стига. Когато я гледа човек даже не мига, чака тя на опашка, но тя не пристига. Тя е тъна клетнига, опасна интрига, обича да я връзват за леглото с верига. Знае всичко на абсурдна извост, но бе лъжига, винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Не съм Чък Норис, но пия на ексо чешмата, брат. Що са ми две в кревата, настръхват ми крилата, хващам страх апарата. Снимам малката, снимам и сестрата. 24 карата, усмихвам се широко. Кадри флашове в хард диска надълбоко. Движихме се леко, пеем коко джамбо, но всякъде е сняга, аз съм in the jungle. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? Кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат, кажи кой видя, брат. Аз пък никой не видях. Към 2-3 часа матахари вече бях, но това не ми пречи да се почувствам фънки, правейки се на мънки с нещо ефтино джънки. Викат не мармот, защото съм пълен бот и всяка сутрин казвам лека вечер, всяка вечер добър вечер с зеления диспетчер. Се събираме, работуничка отваряме за